и Димитър Илиев. Отлично подаване от Илиев към Джовани. Може ли Джовани да завършва? По някакъв начин Джовани прати топката малко по-напред, за да може в 79-та минута, макар и с трудности от Джовани към Евандро, за да може Евандро да прати топката в отправена. Води вече 2 минути се играят над предварително дадените 4 минимално добавено време. Технично Евандро с топката. 1-0 за Локомотив Пловдив. Се атакуваха Валери Христов, куцайки, трябваше да се върне в отбрана. Добро взаимодействие. Центриране в наказателното поле. Топката е във вратата на Черно море. Този гол трябва да тежи на сметката на цялата защита на моряците. Не успя като че ли нито един футболист да играе с топката точно така. Наказателното поле. Пак Евандро! 2-1. Тотален шок за моряците на края. Още веднъж тримата футболисти в отбрана за Черно море просто изоставиха Евандро, който още веднъж праща топката в вратата на Иван Дилгеров. Промяната на част от изпълнителите. Евандро сега. Меко подаване, шанс за Локомотив Пловдив. 1-1. Отново нападението ще бъде отменено. Тук по-скоро днешната среща. Евандро с левия крак срещу Анатолий Господинов. Удар на Евандро в средата на вратата.